that's off, today he's looking for a pulley right. Много духа, не знам. Come on! Come on! Come on! Come on!
Петьо, без човек се. Малко вдясно, Богдан малко вляво, малко по-напред. Малко по-напред. Още вляво, Богдан. Още вляво, Богдане. И напред. Няма човек. Давай. Никола може малко по-напред. Излез, Богдане. Дягай назад. Сам. Сам. Изводи, изводи, изводи! Гоше, Гоше! Гоше, защо бягаш към него, е, Гоше? Нечев! Е, Нечев! Погледни къде е момчето от Дунав! Защо бягаш при него? Гоше Илиев има двама души. Петьо! Средата има дупка, Богдане! Хари ми! Ай, няма нищо. Thank you.
Гоше, давай, Гоше, към Никола. Аз тук ще ритам. Максимум прибирай.
Queria dar. Петю.
стиля, бе! Не ми дръсай, ти казах. Нещо малко като това гол стана и ясно. Ботев. Е, да, това е малко по-различно, но да. Че и той във врата. Той в топката, да, май сам с пълно както. Не видях хубаво. Не видях никога докосвала, только тича с пълна. Thank you.
Тръгвай, Кобра! Навътре! Тръгвай навътре! Браво и на врата. Назад, казах!
Добро, къде е лето? Бяга назад! Виж къде е бъл! Е. Там е душове! Иди срещу на мъртви човека! Чакай, навътре, там е вътре, е там, там е вътре. Влезе, влез към кобрата. Аре, Петю, хърси, бе. Влезе, кобра. А, ти докато се усети. Бога, е, е, дай саме коле.
Нечев? О, няма е. Казах, стига ми дръсахте. Обратно е. Браво. Ай, не, че е фляп. А, закъсня. Я се разберем. Нечев. Мартин, Мартин. Ръка. Второ половина.
Василе! Thank you.
Дай! Той къде? От другата страна. Вратарка. Давай!
бяга са. Нече в гърба! И два. Пас. Бра. Нич. Бра. Дайте тук сам бе. Дясно! Дясно! Браво! Ако можеш да я биш, закъсня. Бия бе! Напрехте. И как спава то? И как аут бе? Thank you.
Е, много... На гърба ти! Браво! Ей! Добре! Марто! Помагай! Ей, не. О, браво е! А, добре! Вратаря, добър, да. Като мене. Чекни. Добър. Не, Саше! Излезе! Дака, навътре излезе към него! Айде, Валя, хвани го, хвани го, няма на го! Валю, Валю! Е, тута е, бе! Няма! Айде! Няма, спокойно, прибирай назад! Преславе! Вапка, леко там от другата страна. Аксел, пред тях играеш малко. Или даже на една линия играеш. Аксел, може и на една линия да играеш. Ей, тука! Горе, горе, бързо! Бързо влизае! Ей, айде тука са хората, е! Варо! Браво, бе! Дай! Удар! Ей! Няма нищо.
На Горбатинечев! Идва! Ей, няма нищо! Браво!
На горбате! Идва! Вратаря. Опрайте. Давай, давай. Вземи си я, бе, Атка. Помогни му, бе. Нищо. Малко по-събрано. Валя, влез малко навътре. Вали, валя. Айде. Валя, валя, влез пред тях. Валя, влез пред тях. Васил, стой така. Сашо навътре и запред. Атка. Васе!
те! Абе, сил го хвърля! Дай, баро! Вася, зад тебе! Немаш я, Саша. Тръгвай сам! Тръгвай сам, бе! Напред, Сашо! Търси фала! Няма, господин Сая! Алишане! Върни се като трябва! Валяо, валяо! Сашо, искай бая! Тръгвай, тръгвай, но те! Върни се да я вземиш, бе! Аксел, помагай! Марто! Кико, ела ти, Кико, Кико, ела ти, Кико! Къде, бе? Ей, ей! Ани, бе, куда? Кико, бързо, Кико! Излизай!